На вечерието на Деня на славянската писменост ще ви покажем как, за да бъдеш добър спортист, трябва да залягаш и над учебниците. Поне това е условието, което един от най-успешните спортни клубове в Бургас поставя сред своите състезатели. Момичетата трябва да покажат не по-малко от 5,50 в бележниците си, а момчетата 5,30. Осмокласничката Павлина е начало в ранглистите на 400 и 800 метра. За да бъде приета в спортния клуб обаче, е трябвало цяла година да се бори с успеха си в училище. Условието много се понравило на нейните родители. Те ме подкрепяха през цялото време и ми казаха, че ако искам да тренирам, трябва да се повиша успеха. Оценките не са проблем за 17-годишната Мария и 15-годишната Йоана. И двете са отличнички в елитни гимназии, като успехът им в училище върви паралелно с спортните резултати. Смятам, че спорта и училището могат да се съчетават добре и мисля, че и двете са достатъчно важни за мен и намирам време и за двете. Не се чувствам добре, когато не съм отишла един ден на тренировка и той ми е част от ежедневието. Идеята спортът и учението да вървят ръка за ръка възникнала още при създаването на спортния клуб. Който е отличник в училище е достатъчно, безкрайно амбициозен, и за да може да го потигне в спорт. Има и такива, които чакат да започнат в клуба, макар че са много добри състезатели. Сега се борят за успех в училищата си, за да могат да дойдат да тренират и да се развиват при нас. Макар че не са сигурни дали ще станат професионални състезателки, младите шампионки са убедени, че учението и спортът определено им помагат да са по-организирани в живота.